Хора, просто бавно ми стана сега и прецаках всичко. Така, бяхме тук. До една вчера. И ми стана едно нещо странно. За 10. Странно. Выглядит долго летаешь. Это граната. Не, пока. Понял, как ну. Go. Yes. Аре, за поборок. Пишете ми примерно в коментарите за поредици или за че предизвикателства на българската шаргора. Нали? Предизвикателства и разни други простоти, за които аз не се сещам. Примерно да направя speed challenge. Не, как се казва, щом забравя. Да направя челендж, в който за определено време, не е за определено време, трябва да се запълни целият инвентар. Готина мина. Трябва да се запълни целият инвентар или пък нещо друго, или мислите, защото ще има в други поредици, аз на тази поредица няма да играя, докато не направя нов клип. Което не знам кога ще стане, защото съм адски заед. Тия домашни... В смисъл, защото аз отивам на училище... на училище в 7. Прибирам съм най-късно в 1 до 2. И малко ми е трудно, защото пиша домашни, някой път съм на рождени дни и това за какво ми е? Май. Нещо ще се го взема. Уха! Колко много! Я чакайте малко само. Това не е чит. Това не е чит. Вижте, хора, колко много работи. Смисъл. Сега си ги махам тези работи. Така. Много бързо не е изключено. Добре. Ако имате нещо да питате, казвайте. Като мини. Добре, сме вече от 4 минути, става 5 минути. Не, от 15 минути трябва да става вече. Няма нещо интересно, което да ви показвам всъщност. Бе.
кокошка. Нема. Ей! Я ще изпекая и уху, нас завтра ще свърша. Айде печем айрани. Колко айрани имам? 13. Няколко. През това време трябва да се нахраня. Чакайте сега. Два честа, един крафтинг. Така. Така. Добре. Добре, имам си друг изход. Мисля, че за сега тъска ще ми е достатъчно. Това ще направя така, за да ни идват хора. Не. За да ни идват хора. Така. Ставам всички... Опс, това ми трябва. Просто ти тук. Често. Просто и така. И айрон, естествено. Пържолките. Окей. Айрона по 13. Така. Така ста пържолка. И... Край. Добре, хора. Аз съм Миро. По-скоро DJ Hero. Просто е към кеф името. И чао.